Трудно ми е да кажа срещу какво протестирам, а защо протестирам. Първо, защото съм омерзена. И това е думата. От изключително ниския морал, който имат политиците, абсолютно не разбират това, което им казват хората. И според мен на тези хора им липсват базисни човешки качества. Сутринта гледах по телевизията Ангел Найденов по BTV. Трябва да ви кажа, че след неговото интервю се разплаках. Просто, буквално, вкъщи. Защото, включително и журналистите в BTV, аз ги видях, че в един момент млъкнаха водещите Ана Цолова и другия господин, тъй като този човек, който все пак е министър на отбраната, изобщо не разбира какво му се казва. Значи това са хора, които нямат нищо общо, според мен, с някакви основни морални качества. Включително това, което той каза, че морала е за религията. Няма място, нали, общо взето това му беше твърдението. Първо месото, после морала. Че няма място за морал в политиката. Така че, и другото, което искам да кажа, тъй като непрекъснато се тиражира и натрапва, нали, твърдението, че тук хората са за ГЕРБ и така нататък. Нали, мене Бойко Борисов, неговата личност също не ме интересува изобщо. Така че това мога да кажа.